Здравейте! И тази седмица ще започнем с сладичко. Днес ще приготвим от тези вкусни бутер лукумки. За тях са ни нужни само една опаковка бутер тесто, една кутия от любимия ви лукум, ние използвахме с вкусна сметана и кристална захар за уварването на лукумките. Ние използвахме бяла, а ако ви се намира кафява, използвайте от нея. Започваме с нарязването на лукума на малки парченца. В нашия случай бе достатъчно да срежем парченцата от кутията на 2. Целта ни е да го направим на равномерно купче с размер около 1 кубичен сантиметр. След като приключим с лукума, започваме да режем и тестото. Ние си купихме от предварително нарязаното и ни бе нужно просто да го разделим на 2. Ако си купите от тестото с по-голям размер, просто ще трябва да режете малко повече. След като разполовим тестото, слагаме в края му парченца от лукума и го завиваме. Завитите лукумки уваваме в захарта и редим в тавичка с готварска хартия, като ги редим с идеята, че ще увеличат размера си и не ги слагаме прекалено близо една до друга. След като ги наредим, ги пъхаме в предварително загрятата на 180 градуса фурна за около 20-25 минути или докато тестото хване прекрасна златиста коричка. Остава само да се охладят и нашите прекрасни бутер лукумки са готови. Да ви е сладко!